това е различно, това с надуването на стомаха беше съвсем различна поредица. Това беше тъпо. Не, виж, дай популярно, цъкни популярно да си излед най-известно. Дай най-популярната и Smiling Woman. Не, второто издейство. Най-популярната. AM. Брат, гледа най-популярната. Имаме доверие на хората. Тези неща, как са проверени. Скласно, брат. Остава всеки ден. Оу. Аз това биха питал за Инстаграм. Тя беше и боса, преси се виж боса момиче и да си... Първото нещо, което помислиш е как е Инстаграм. Няма да има телефон да виж. Що няма букви. Махна на стол. Аз ти трябва да караш. Аз ти брат, честно майско. Не знаете кой да спива хвърли на партията с остасни. Оу! Добре, вече е писал, значи сигурно има Инстаграм. Ма чай ти за тази деца, знала ли си? Не, задавам се нещо. Вие казах, че няма Инстаграм, то тя е писал. Не е писал, брат, тя сега е звънна. Чакай. Ето, видя ли? Виждате ли, че има Инстаграм? Окей, чакай. Добре, няма значение, има телефон, поне това знае. Това ще уведомя езикално. Аз следващия кадър в ляво. Окей, няма никой. После пак дясно. Не, седи до нея, според мен. Трябва да си до нея. Ева, това ми побиха дръпки наистина малко. Вау! Не, седи. Hello? Can I help you? Тя се телепортира. Чакай, Чакай, купа. Hello? Тя се гледа. Смажва пас. Представете, че ли се случва това. Става ми бягам, брат. Става ми бягам. Да се спустиш бакова. Аз бих казал, виж, просто мога да кажеш и ги ще спалиш. Брат, на Оле, Боже! първия път, че помниш, че съм мутна, втория вече тичам. Не ми се рискува, брат. Чакай малко, какъв първи път да ти пише. Да, то какво има да има втори път, като той ти пише? Ти лук ли си, да, брат? Смахва пас. Аз бих я опутнал, брат. Аз бих я путал просто на рейс. На релс. Та си беше бая страшна. Да, вярно. Реално, защото има много криви поглед. What do you want? Мога да се виж така. Защо не бяга? Да. Много бяга, добре. Не ли свично горе-долу? Нас се телепортира, така че да бягаш. Да се телепортира. Да, реално. Не помага. Работите в чанската. Аз буквално бих хвърлил чантата и не се допълня. Дори телефона би си хвърлил по някакви от. И аз и бих седял така на паркинг, но открито около мен. А не някакви агли, брат. Да. Окей, това е умно. Защото ме пише. Аз съм стресна гошко. Мен също ме стресна горе. О, има две. Вау, има втори. Ах, то как си извика. Мале! Това ми скара къла, брат. Добре беше. Това ми скара Добре къла, беше, брат. брат. Върни Васко да Трябва да гледаш цялото, брат. Smiling Woman ме Трябва да гледаш цялото, брат. Пускаме двойката, няма. Върни малко и ви попеше, бе. Мале. Това прича на фекта, брат. Това не чак добра. А то не е то. Матикът беше фокусиран върху цялото. Има те са 4 части, виж ми, че. Не. О, да. Не, шега не само. Фонди, дали да е клипнал това, брат? Не, до края. Фонди! Пак и там е, да си избрала някакви гара. То директно продължава, виж. Окей, това е яко. Чакай, май продължение. Тя сега се облече като. Това ме изкейт. Ще си взема обувки накрая. Май жертвата сега е... Да, така е. Да. Значи То в оригиналния филм е така. Аз не съм гледал. Тая стана хубава. О! Тази биха е бала. Смаш, брат. Не. Не стана хубаво, все това е различно. Да. Пак и Не. Как толкова крипи, ама. Тя не се. Она, брат. Плаши. Мисля, че на мен писаха. Хай, просто бягай към колата. наистина буквално, ако съм тук ще гледам. Защо убива към тук? А там жълта рокля? Дойде епизод, там жълта рокля. Whoever's there, you can show yourself. Добре, то иска да гледаме. Аз искам да гледаме всички части. Всичките.
Ще спогля 3 минути, така че. Е в моя адрес. И тук не трябва да ги слушаме и да спираме, брат. По-бързо се гледат тия. Май, как се така се наклонен колата, това е... Добре, тази жена на някакъв рандом паркинг, така че най-вероятно колата е там, защото просто не тича към колата. Обаче е стопчето. Не. Сега брейкденс, Това колко вини има, майко, Мачкай! Мамо, чувай какво копля. Аз съм на добре, вземи ключук, така че го не е. 100% е тия. Няма да ключовете... Не ми сори, брат. Ще биете толкова. Уф, как да нищо пица, но как не знам как да е нада. Заключвай. Тя вътре. Точно направиш и ръст. Окей. Дайте следващата. Да, брото беше бая, това страшно. Да. Имаше джъмпскер накрая. Всичко е в един часа. Всичко е в един. Окей, мина опасния час. Вече е 20. Обаче скоро идвате и Вече е писали. 20. Няма ли някой мъж да го... Дивай. Така, Пичи майче. директно излиза да види навън и гледаш. Инстаграм. Е, това вече наистина си е за Инстаграм. Това не е момче. Това е момиче. Значи, тя убива само момичета, защото... Да, рано ние сме. Мъжете мога да... Това си е вече... Поне Не, не е сейф за вас. поне петима в тази стая. Не е сейф за вас, Поне брат. петима, виж, в тази стая сме. Не, тя да мъжете му... Добре. Окей, това е... Тия хора са ми... И тапа директно влиза на палм. Това си е влизане в зон. Тя се свали очилата. Му я вижда. Сой пак е. Добре, това ми скепи, това ми скепи. Така не мога да видя днес маса. Аз ще спа тогава с очилата. Аз ако съм се убил сам. Това е най-големия крак. Не, Да. Страх се съм убил сам, брат. Отиваш фана автоматично. Брат, знам, но от страх съм убил сам. Не, Той брат, може по-хубаво да е. кажеш. Вие си вените, брат. Вече Вече първи етаж. Вече го ще пържи. Аз съм си По принцип бих се убил, брат, но как разбрах, че най-тежка грех това да бих Аз честен. нямам. Това да прави грехове, брат. Буквално в газа. Продължава. Не го слушай. Няма как. Не, та просто не стои само с очилата, защото с очилата не вижда нищо. Да, дай да съм должен. Не го видях, теба не гледах. Не, кой ще отново изпраши? Това беше крънче. Това беше така. Това беше така. 100% излизате. Брат, Пак от не мога завивката. да От завивката. ние не мога да видим на яката и не мога да видим, брат. Да, тая. Силия показват от Да, яката не е показва. Тя не е тя си ирона. Та, ще не се случи звук, като си ляга да спи, бе. Това е добро, да. Аз бих си скефил, ако тая яката. Приятно си скип. Дали е звука? Вау! Добре, остана 4 само така, че дано 4 да е. Стана 4. Винаги ма падай, бе, брат. Стига, падай, бе. Ай, тази си параме. Та е гадно. Тя вече само бира ли, бе? Кашка, брат. Сега, астматичка ли си? Да, това е по-крипи. Друг епизод, че е най-силен. Да, страшно. Жаба е малко. Остави си нещо, там запине го остави. Не, отдалеч виж, не изглежда лошо обаче. Отдалече, да. Малко съм че момче. Дома си. Жълта рокля. Тъкво казах, брат. Да, да. Да, измисли. Да, но защото да брат, това брат са добре. Добре, ево. Не замисъл, не замисъл. Ей, пак си помисли, че Добре, бе, кой е без телефон, брат? Няма. Да, че е сайко. Тя до сега била болна. Да, Роки, дали не е Този неговият работа? път жълтата рокля е нейна или тя просто я намира се?
Не, просто ме е ме плаша. Аз съм по-морозов. Не, май не е нещо му се търси. Това вече е криза. Да. Тя е кринч. Сега сякаш ще снима за Facebook снимка, брат. Буквално застава, сякаш ще... Съм прича на тази дебелата от Хората Полакай. беше много страшно. Напро камерата. Той си бъде. Това е Не, тия трябва да ги изрежем да ги качим в YouTube, как сме да ги цяло. Да. I think your dress got mixed Кой up го with направи my това? clothes. Някой ма се изтървява много. Защо не си тръгва просто? Голяма рота ни дрехи. Тя седя някаква жълта рока, когато съм работи в Макдоналдс. Хай. Два пъти и три пъти. Това вече спами. Това вече спами. Малко е. Кой е? Това като го напише, значи се пъти идиот. Поне изпраха тази рокля, брат, че от 3 части и едва ли някой е прав. Там изглежда като битки две. Тя сега мога да я убийства. Бачи Павлет ми си махче. Това е крипи, мисля. Нищо да убия сега. Да, пробва, брат. Това е крипи, това да ми е това. Да, пробва, брат. Сега първи се почувам. Така ще отвориш врата, тя те отключи на О, тя е взела това сега. Сега ако нямаше... Мамка му. Ако нямаше ясно, ще се Май, спечели. че виждам. Ай, сега ме прави. Ако нямаше ясно, ще се спечели. О, пратно за бъдим. Не забравим. Как ще се спомня? Това вече е крив. Аз ще брат. Това е крив. Се с пръсти да вкара в паравнята. О, ти ги след. Ау. Стане 100 евро, дали Да, Това ми харесва вече. Побиш преобляка е коя? Има ли още? Не, няма. Ако има пета част, трябва да реагираме. Това е но това преди 2 години. Ето, слани Комен 5. Преди 3 години. Бато му са 10. Има и 6. Има и 6. Вау. Вер. Значи ще направим клип. Да се казва TikTok реагират на Смайли Фома. Или на страшни идеи. Да, може и това да. Брат, тая смаш. Не, е тая. О. Може би, чак. Ево. Няма златото да е. Сега е гледай. Срещам, че Не, Дани. О, Грешка. Къде? Грешка. Веднага получи съобщението в Instagram. А? Деба. Не. Дани, глупи си, бе. Мале, не ме вече. Сега ще е друг труп. бачи няколко идея. Виж ли сега трупа да е тя? Да, без издрюба. Да, да е тя. Без си скалата, брат. Ей, що да скоя? Трябва да запръща толкова бавно. Абе, никой няма толкова бавни реакции. Ето, качава ги Някой. Мозък, Та вече. мозък. Това вече не е. Бам! Бам и лепа един брат, майка ти ще. Не може, бе. Няма шар. Тая няма I see you. Instagram. This is Angela. За така е сега. Те са това, за това Yeah, искам. okay, bye. Тя не извини, защото тя е Instagram. Няма да ми Поискали даже. Right, okay. Гоше, не позволяваш на Дани да гледа. забравям. Няма да стане. Дай браво, после става телевизия. Оуши. Как се Сега сърди? ти пише, брат. Нямат колеги, брат. Не може да болници толкова много хора. Няма как. Това е така мисля. Това е болницата нощна или в морето. Не съм бил, брат. То това ме моргата, защото най правише нещо. Инспектираше трупа. Аутопсия прави. Аутопсия.
беше по-хубава преди да гледам. Това прилича на Брент Ривера с свата, ама забравих как се казва. А първата беше най-страшна. Да. Ама та поредица. Не, тази също ще е страшна, аз. То трябва да го имаш. Да, 100% ще е страшна. А какво сега става грозната караната, бе? Остана, тя беше... Еми да, защото си имам нещо участвам. Тя беше преди малко... Много кратко, брат. If Да, I see you тя again, беше call кратко. security. Ето беше. Ай, викни Къде е викни охраната, Ай, Той охраната и той сигурно някакъв пасъмняк. Ама виж само жени. То му шилево му зови живота. Smiling woman. Какво? Нали трябва да бъде следващия? чул са, ако ние си, брат. Представи си на вас, което така някой да пише Smiling Man, ама той както не симпа на никой брат, той просто никога няма. Той няма да умре мозък. Трябва да е в жълт костюм. Ооо, жълт смокинг. Няма алфабетска ли? Не, ама интересно. Даже май може да на част. Мат, скевам полицията си го направи. Все едно Да. това ми задържа вниманието. Има още на част. Какво става съм гледал? Гошта се обърна обаче към жълтка. Това беше пати стана Това за беше- жълтия. Искам волята, искам кръв. О, шит! Оле, това сега ще го няма малко БГ, брат. 100%. Червена кучка. Това не Добре, мисля. има и още едно. Това не Имаш, мисля. о, 6. Кога Шест. го пише това, бе? Славо, дай 6, бе. Браво на Алекса Маган. Има и коледен. Специален коледен епизод. Там си имаш червено. И сега ще видим. Сега ще видим. Успешното е зимно вече. Можеш повече се половин час като забравя. Е тази за комби специално. Тази специална за комби. Просто за комби. Как ги избира джетите? Да, това почти умрява. Да стича изпочупване ми се трепа, брат. Дани къпен молбон ми брат. Ма брат, прав е. Тя не го заслужава, наистина. Чакай само. Брат, аз съм много гладен. Аз съм много гладен, брат. Как говорих? Аз да поръчаме нещо. Не, чакай. Бата не работи, то пише до 12 Малко, мала. брат. Брат, Половин час. петък вечер 2:20. Ние имаме още 1 час Това 6 поне до нещо. 4,5. Толкова. Може. Аз Айде вече от 4, айде от 4. До 4. Ще видим, ще видим. Никой няма работа на върхове. Сигурно. Аз хубаво, бавно хубаво с преди с скоротни чеш. Гледаме. Сега гледаме. Ще видим. Както по телевизия. Аз знам, че вие ще ще ме гледате. Как пък всеки си до телефона, брат? Аз всеки всеки пише винаги- едно и също. Реално всеки винаги си е до телефона. Едно и също пише, брат. Брат, ако някой е фрал да се реба без телефона, какво прави тук? Кой се реда? Така, как ще... Брат, това не знам. Понякога на спокойствие. Не, няма как. Аз там да се почина докато се брат. Не, аз Там си е- почивам. Да, Да, там на спокойствие малко там ти релакс. брат да си чуваш. Не се Е, влизаш си в TikTok, брат. че влизаш с телефон в кинето. Да, бе, брат. Ти ти пускаш- Не, аз си- казвам, ако си- например, почивам, брат, почивам. И вече като ми стръкнат каката, Не. брат, тогава е. Да, и аз. Оле, Боже. Само че знаеш ли? Той си мисли, че е идиот. Да кажа, че веднъж там се случва да нямам батерия и да влена без Не, телефон. Аз чакам да заря телефона, чакам. Аз Брат, сутрин аз се събуждам без батерия, а тогава понякога сутрин много Зареждам, успешно, брат. брат. Какво, брат? Не, Да, наистина, маля. 1 на 20 Маля, планета, Я ми спомня как сега са на сера, брат. нарочно влизам без На телефон. центъра. 20 1 на 20 планета влизам без телефон, да, да, роди си. нагоре от Ти си капчета. луд, брат. Не, брат, да се почувствам като преди. Като малък, брат, влизах без телефон и срах и не знам какво прави. Брат, Оскар, да Брат, се реша с това. По някой път му Много, добива много се замисля, брат. Параноя, брат. Много пъти- Параноя, брат, че някой ще му хапи. Нещо с брат, че му хапи. В Австралия, брат, винаги пускаш водата преди да седнеш, ако има насекоми. Слушай, аз Дали като няма паец. като влизам без телефон, брат, и много почвам да разсъждавам. Някакво друго да правя, докато се работи. Наистина, Това задълбочавам е се, брат, и ми са някакви много сериозни работи. О, не, много се Наистина. отклонихме, много се отклонихме. Наистина, брат. Брат, дай се поръчаме да дадем, брат. Брат, няма отдела. Как ти ката, брат?
О! Ако ви четва телефон Я. и викам, че се Марк, случва ти сега, че се случва сега. Та даже не мога да стане, бе, защото бият нея. Everything okay? Защото е лесна, брат. It was a woman in a yellow dress. Това е This was my Добре разгъза. You were just having a nightmare. This will help you get back to Oh, sleep, okay? It wasn't a nightmare. Really? Оле, приспаха. Това ако беше... О, това е добре I'll be измислено. back to check on Това е you. измислено. Това е добре измислено. Тая е смаш. What do you want? Май. Та има поне два размога. Поне два размога. Спаси ви, това е достатъчно си пребита. Това прилича на една куклата, нека Това беше. беше гадно, бе. На чук или Да, прилича да. на чук? Това беше гадно. Продължава, о. Сега в Аз тия- не знаех, че не ще фана. Аз- Няма как да си умича и теб да не те фана. Маш. Така му се е дала. Сега се смаш тая. Къде те оказа? Не, просто си го кажа. Пускица, да, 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 ти да. вратата. Комби. Дай ме отивам, брат, че не те учи. Това ли беше от Smiling Woman? Али Има- му се, брат. Има Smiling Woman. Не, остарява, брат, остарява. Крисмас вече. Крисмас ще Не. позволи. Крисмас, брат, и скери неща не се свързват Да. според мен. Не. Коледа е Да. семейен празник, там готино. Така не, че това е последното. Добре, Ай, като сме бе, гледали пул парти. О, пул парти, там ще отдават 100% Пултация, отдават. брат. Ай, пул парти. Мисля, че така ще... Реално видях нещо, реално видях Не, нещо. сега са много хора. Реално видях нещо. Видях Хелоуин. Това е нашето нещо. о, Добре, не, дай пулперто, брат. Пулперто ще е добро. Пул парти видях и са много хора. О, тъмнин, брат. Сега ми верния крат няма никакъв такова. Малък трудно. Ей, всички изчезнаха. Всички изчезнаха. Тя е трапа, няма. Така не обръща внимание, бе. Ами тя не е писала по Инстаграм още. Oh my god, I'm sorry. I thought you were my friend. Do you want a piece of candy? Чай, това не ли? Can I get Бонус. dressed? Не, Това е училище, май. Това е училище. Who? Smiling woman. Тя виж, тя се облекла като смайла на себе. Само се прави на нея. We're over here. Не е истинска. Даже плюс. Гошите си. Ооо! Това е... It must be a popular costume. Тя се смисля, че си Да, тя се мисли, че си е, нали? сега чуй Инстаграма и това. Майко! Обаче тази вече е директорка. Това не Някакво това не е училище. отделен епизод, тая. Не. Тия са вече отделни. Да, ни 100%. Ти ще я смащаш, нали? Брат, гледай стана му кура. Коя от двете, не съм. И двете, брат, не стана. Да, радио Той го нормално. погледна да види дали си. Така смисъл, тая. Пак ще я приемеш. Малко психично така. Everyone in Western Да, да оставя това. Това причина Аз директор. съм радикал. Това е. Бе, че май бамка ще. Stay away Да, from me. добре, юст. Много гадно. Ти лук ли си, ако ти ги избирате, бе? Толкова стил. Ооо! Ай, чекай, да, чекай. Това е майка, виж, това е майка. Да, тайма, джапанки, брат. Ба, това са отделни Не. серии, те само в един беха гости. Да, ама ти, брат. А, Не, да, тук- може да от пулпарт. Не, вдигнали се бюджета, брат. Брата, това е майка, виж, 11 те забира бюджета, дъщеря си, сега Не. дъщеря ще убие. Там е специфика цяло. Брат, тук има връзка така. Като цяло. Майката ли? Не, бе, ти лук ли си, бе? Виж, не знам, че отрича. О, да, бе, защото там има джапанки, затова не е тя. Да, да, Това вече е добро.
Добре, Таса на добре, сега, добре. таса на сега. То точно френе. Hey, how was your night? И тя се усети, че нещо става. Да. Да, не, после. Is that the dress you wanted to show me? Ще трябва, че Не се чуем.